Казвам се Асен Миланов и се занимавам с енергийни практики и по-скоро с откриване на методи за това как да бъдем по-здрави, по-хармонични, по-балансирани. Използвам методи като рейки, регресия, медитация, медитативни упражнения по-скоро, защото западният човек малко по-далеч от медитацията. Но като цяло откриваме методи и пътища за това ние самите да намериме баланса в себе си. Обучавам хората как могат да го направят това нещо самички. Как могат да открият лечителя в себе си. Защото другите хора не могат да излекуват един човек, защото това е процес, който се позволява от човека, който е на ниво на достъп, така да се каже. Така че всеки един отключва нивото на достъп за това как да се изцели, как да разбере и да се осъзнае, за да може да приеме или да отключи лечителя в себе си, което са с помощта на тези две ръце, където са дадени принципите за петте елемента, петте сетива, за които днеска също малко ще си говоря. Добре дошли на всички, поздравявам ви, дайте ми по едно палче, по едно сърчице да видим всичко наред ли, чува ли се, виждаме ли се. Напишете по една добра дума, по една мила дума, за да може да започне с това какво е вярата. Как всъщност може да засилим вярата в себе си? Какво е вярата? Знаете, че аз давам една по-различна гледна точка. Разбира се, вярата от позиция на човечеството и на Уикипедия, ако искате даже от това, какво сме написали, убедеността за нещата, които ще се случи, ние не ги виждаме, обаче вярваме в тях, че утре ще се случат. Нали? Това е на кое ви прилича на нещо, което е свързано с бъдещето. А вие знаете, че където ни е вниманието, там всъщност е и нашата енергия. Дали всъщност самата вяра не е нещо, което ни кара да ни избяга енергията извън нашето тяло. Дали да ни, дали не. Самата вяра не е нещо, което ни обърква. Днеска ще разберем, задавайте вашите въпроси. Аз ще ви кажа защо ни е дадено на нас вярата и как всъщност работи вярата. Какво е вярата? Вярата си представете като една енергия, която е в съзнанието. Вяра се получава, когато имаме съзнание. Принципа на съзнанието, това е въздуха. Когато дишаме, което е съзнанието, ние активираме нашето тяло и започваме да чувстваме. Защото когато има съзнание и чувства, тогава се появява вярата. Какво са обаче нашите чувства? Нашите чувства ние приемаме от света, от обкръжението, от заобикалящата ни действителност, което е, как го правим, ние го правим с нашите сетива. Т.е. с зрението, с слуха, с обонянието, с вкусовите рецептори, с тактилните принципи. Тези пет сетива определят нашите чувства. Как приемаме света около нас. И когато го направим и го събереме заедно с нашето съзнание, което е принципа на дишването, на дъха, на духа, тогава се появява и вярата. Вярата, обаче говорим за вярата, която е вътре в нас, приятели. Тази вяра е хубаво да засилваме, защото всяка една от религиите, които аватари, големци, така да се каже, които са открили принципа на вярата навътре в нас и техните ученици са написали и са малко така пречупили, променили нещата, всъщност, разглеждайки всички религии, всички учения, аз си откривам по нещо, което наистина е сбора от всичките религии. Вие знаете, това е безусловната любов. Много често хората ме питат или не могат да разберат безусловната любов, но винаги съм го обяснявал, че то любовта не може да се обясни, но човек винаги може да открие навсякъде, ако иска да я открие. Защото безусловната любов е между две противоположности. За да можеш да разбереш какво е безусловната любов, ти трябва да познаваш двете противоположности. Ти трябва да изучаваш, трябва да имаш осъзнаването, съзнанието, за което говорим. Добра вечер на всички! Радвам се, че ви виждам.
пишете въпроси. Днес ще си говорим за вярата. Разбира се, вярата в това извън нас и е свързано, свързвайки я с доверието, е малко сляпа вяра. Разбира се, изказвам мое лично мнение, защото човечеството като цяло ние сме си търсиме винаги помощни начини, помощни средства, как да се оправим един вид в живота. И ние винаги разчитаме на другите хора. Да, разбира се, ако имаме приятелче, който да ни помогне, ние вярваме, че той ще ни помогне. Ако имаме хора около нас, които в труден момент знаем, че ще ни подкрепят, това е засилва нашата вяра. Обаче, тук не говорим за една сляпа вяра, която си мислиме, че само едно нещо е вярно. Това нещо се нарича вярващ човек. Когато човек е вярващ, той вкарва енергията на тялото си в една определена посока и губи всички останали, защото Твореца и любовта е навсякъде. Ти не можеш да я ограничиш. Затова един от принципите е, когато имаме някаква вяра, ние да разрушим тази наша вяра. Обаче, защо го казвам това нещо? Защото когато имаме някаква вяра в дадено нещо, то при всички положения е свързано с материята. Защото да вярваш в силата на безусловната любов, това не е вяра. То просто, както будизма и хиндуизма, те казват, че то е. То съществува. Този тип мислене на изтока дава сила на човека да влезне в решителността и в взимането на решенията. Докато принципа на езотериката е по-скоро да вярваме, че Бог съществува и ние да се пуснем на течението. В християнството е заложено да сме вярващи в смисъла на това, че търси думата увереността, да. В християнството увереността е нещото, което всъщност ни води до това, че има някакъв резултат, който ние го чакаме, от който имаме нужда, така да се каже. Всички тези неща, взети от всички религии по света, от всички мъдреци, да кажем, които са стъпвали на нашата планета Земя, са разделяли по някакъв начин тази вяра, за която ви говоря, която е вътрешната вяра, за това, че може да се справим сами и че Твореца, че енергиите работят вътре в нас. Това е изключително важно. Затова веднага ви давам и принципите. Само да проверя за въпросчета дали има. Добра вечер на всички. Затова аз съм си написал някои от въпросчетата, които наши приятели са ни задали. Затова ще следвам какво ни спира да вярваме в себе си. Много интересен въпрос, затова исках да говоря за него. Това са всички тези ограничения, които имаме. Това са ограниченията, нашите ограничаващи вярвания, че не може да се справим, че не сме достатъчно добри. Това са неприемането, това е липсата на радост, както е описано в изтока. Вие знаете, че те при всички положения включват в тяхното вярване, че всичко се случва в радост. Когато ние нямаме радост в нас, в телата ни, имаме точно тази липса или намалена вяра. Преди да продължа, чета на Ани въпроса. Здравей, Ани! Защо когато общуваме с уверени, смели хора, се мотивираме, засилваме вярата в себе си и когато не сме в това окръжение, нещо става, появява се съмнение и вярата намалява. Чудесно използваш думата съмнение. В християнството се използва думата съмнение, защото е казано да направим нещата без съмнение, т.е. без да имаме мнение по въпроса. Защо? Защото нещата не зависят от нас. Ние сме убедени, че те ще се случат по този начин. Това е вярата, която имаме. А защо
когато общуваме с уверени и смели хора, защото смелостта, това е принцип на мъжката енергия. Тя е добродетел и е принцип на активността. Благодаря ти за този въпрос, защото искам да доразвия малко това, което ви казах за вярата, какво е вярата, защото когато имаме съзнание, когато имаме тези чувства, за които ви говоря, които приемем от света, чувствата всъщност са точно огъня, точно водата, точно земята. И тези чувства ние ги придобиваме или усещаме от окръжението, което се намираме, защото живеем и стъпваме на планетата Земя. Когато имаме събиране между съзнанието и чувствата, в края на нашата среща ще направим едно медитативно упражнение за засилване на вярата. Останете до края. Ще разберете как работи този принцип. Защото когато се свържем с подсъзнанието, което е принципа на водата, а водата се намира вътре в нас, съзнанието е въздуха, който влиза в нашето тяло и се свързва с водата, която е нашето подсъзнание. Аз ви казвам, че казал съм ви за тази медитативна практика, който пак споменавам, който иска може да прави за повишаване на енергията в тялото, за структуриране на водата в нашето тяло, в сайта iCan. .bg има, който от вас иска, може да я поръча да я прави. След това може самичък да си я прави, но правиме ли я структурирано, последователно всеки ден, резултатите сами ще дойдат. Защо? Защото съзнанието се свързва с чувствата. Тези чувства, когато съзнанието се докосне до подсъзнанието, което е принципа на нашата вода, тогава мъжката и женската енергия се събират и се получава пълен баланс в нашето тяло. Защото пък огъня е принципа на активността, а земята е принципа на пасивността, което пак е от една страна мъжката енергия и женската енергия. Когато се съберат тези два принципа, тогава може да усетиме безусловната любов. Защо? Защото имаме събиране на противоположности. Ани, благодаря ти за въпроса. Смелостта е принцип на мъжката енергия. След малко ще ви прочета, не случайно ще ви прочета, за да не губя време, за да ги говоря, кои са принципите на мъжката и на женската енергия, за да може да разберете как може ние да засилиме нашата вяра. Нашата вяра се засилва, когато имаме яснота, кога сме в принципа на мъжката енергия, кога сме в принципа на женската енергия. Аз се опитаме сега да го направя това нещо. А вие си пригответе, ако искате, лище химикалче. Ако имате до вас, това ще е супер. Или пък просто може да се върнете на запис, защото това е нещо изключително интересно. Принципите на мъжката и женската енергия, приятели, ги чета. На мъжката са активност, което е, аз ви казах, принципа на огъня. Женската енергия. Позитивни, говорим за позитивните добродетели на мъжката и на женската енергия. На активността на мъжката енергия се противопоставя пасивността на женската енергия, което е принципа на Земята, на планетата Земя. На съзнанието, което е въздуха, което е мъжкият принцип, се противопоставя или е дадено женският принцип на подсъзнанието, което е водата. На мъжът принципа е да дава и тази смелост, която има, а на жената е да приема и нежността. Да отдава и да е храбър е дадено на мъжа, а на жената е даден принципа на това на смукването и на грижовността. На мъжкия принцип е даден духа и екстровертността, а на женския принцип е дадено тялото и интровертността, влизането навътре в себе си. Мъжката енергия – самоувереност без агресия, женската – смирение. Мъжкия аналитичност, женска интуиция и абстрактното мислене. На мъжката енергия е дадено нетърпеливостта, на женската е дадено спокойствието. На мъжката е дадено съпротивлението, а на женската е дадено отпускането
и протичането. Твърдост на мъжката енергия – добротата, на женската е мекотата. Контрола на мъжката, а доверието и ласките на женската. Дясната страна, вие знаете, е мъжката, мъжкият принцип на човешкото тяло. Лявата страна е женският принцип. Индивидуалността е дадена на мъжката енергия, а колективността е дадена на женската енергия. Затова жените много често работят в колектив. Бъдещето е принцип на мъжката енергия, миналото е принцип на женската енергия. Вербалното общуване е принцип на мъжката енергия, а невербалното, това, което е в любовта, в грижата, в подкрепата, в това да се интересуваш от другите хора, е женската. Детайлите са дадени на мъжката енергия. Да влизаш в детайлите, а голямата картина е дадена на женската енергия. Така че завършвам с целта е даден на мъжкия принцип, тук говорим за принципи на мъжката енергия и принципи на женската енергия. Целта е на мъжката енергия, а пътя по който вървим, приятели, е принцип на женската енергия. Всички ние имаме в нас тези две енергии. Тук не говорим кой е мъж и кой е жена. Ние непрекъснато използваме част от тези енергии. Ако искаме да развиеме нашата вяра в себе си, обърнете внимание, върнете се на запис, напишете си ги и вижте кога, в какви ситуации използвате една от тези две енергии. Защото когато ги използвате в тази форма, те са в позитив. Тогава отсреща ще получите такъв партньор, който е в срещуположната енергия в неговия позитивен вид. Така че, успех ви желая, пишете какво мислите по въпроса. Добра вечер на тези, които се включват. Ани пише пак, каква е връзката между вярата в себе си и физическото ни състояние и активност или пасивност? Благодаря. Активността, както споменах, е в... Може би си отговорил вече на този въпрос. Активността, както споменах, това е принцип на мъжката енергия. Пасивността е на женската енергия. Така че, ако ние използваме и двете и знаем кога да ги използваме, ние засилваме нашата вяра. Защото знаем кога да използваме едното и другото. Тогава ние не нараняваме себе си, не нараняваме другите хора. Ние сме в добродетели. Тогава няма как да сме под въздействието на околната среда, да сме под въздействието на мнението на другите хора, да получаваме оценки от тях или да си мислим, че оценките, които другите хора ни дават, са важни. Тоест, запомнете, знаете, оценката, която всъщност може някой да ни даде, това е тези, които са ни направили, или този, който ни е направил, тези енергии, които са над нас, които знаят повече за това какво е човешкото тяло. Ние обаче, понеже не можем да се направим сами себе си, клонирането и не сме достигнали до такова осъзнаване, защото аз вярвам, че форми с съзнание биха могли да знаят повече от нас как работи съзнанието, как се прехвърля съзнание, каква система има за това едно съзнание да влиза в тяло, в друго тяло и да се разменят съзнания. Това го вярвам, най-вероятно науката рано или късно ще го открием, но за момента толкова. Ани пише пак, наследяваме ли вярата, самооценката на нашите родители? Благодаря. Вярата е нещо, което може да се каже, че е програма, която е с осъзнаване. Защо го казвам това нещо? Защото пак споменах, когато ние се научиме да дишаме дълбоко диафрагма, когато дишаме пранично с гръбначния стълб, това е еволюция. Ние сме забравили да дишаме с гръбначния стълб, може би повече от 13 000 години.
Това може би е не случайно. И затова е хубаво, когато дишаме, да използваме и мисълта, за да може да дишаме с гръбначен стълб. Аз съм го дал това упражнение, ще продължавам да го дам непрекъснато. Дишаме с опашката на гръбначен стълб, през шийните прешини, през гръбначен стълб, шийните прешини, до епифизата, се едно издувате главата като балон, след това издишате надолу. Това е принцип, който може много да помогне за това да приемаме праната. Та прана, от която имаме много нужда, защото тя захранва с енергия системите и нашето е орган. Нали? Ние се чувстваме с жизнен статус, готови да се справим с нашата съдба. Тоест ние да може да си платиме всичко, което като програма имаме от родителите. Затова дали я наследяваме, не бих казал от нашите родители, но я получаваме по еволюция. Тоест тя е записана в нас по еволюция. Ние може да се научиме да увеличиме тази вяра, т.е. с помощта на дишането и с помощта на чувствата, които изпитваме от света, благодарение на нашите родители. Нашите родители могат да помогнат в това нещо. Съответно могат да навредят, ако получаваме травми от това, което се е случило, но определено вярвам, че душата сама има тази еволюция на това, колко е силна вярата. Защото пак казах, споменах, че ако вярваш сляпо в дадено нещо, то не е подходящо, за да може да отключиш безусловната любов и енергиите към пъти към Твореца. Защото това може наистина да е сляпа вяра и ти да не разбираш принципите и пътя. Затова е хубаво да разрушаваме по някакъв начин тези процеси и вярвания, които имаме в материалния свят, защото те не са безусловни, те не са свързани с любовта. Ако обаче нещата преминават първо през любовта, с безусловната любов, с разбиране към, аз го казвам, към софтуера, към принципа на творческите енергии, тогава сме окей. Давал съм го пример, като сутрин станеме, преди да си отворим очите. Нека да благодарим за това, че ние играем в тази игра, че сме живи в тази игра. И тогава, после да се обърнем към тялото, с вяра, че от нас зависят някои неща, защото пътя ни е, как да се каже така, предопределен, обаче не е предопределено кои от вратите ще отворим, т.е. кои ключалки ще вземем, за да може да отворим вратите. Така, благодаря ви, че гледате. При да се появи другия въпрос, Ани, надявам се ти отговорих, пак се връщам на въпроса да вия случайно да наследяваме ли, отговорих ти за това. Някои от нещата, които може да направим, е да премахнем нашите ограничения, които имаме. Да махнем неприемането, радостта, за която ви казах, решителността, да имаме повече решителност, тази, кое ни пречи, нали, да изразиме, да проявиме вярата в себе си. Това е липсата на увереност, която имаме. Съмнението. Ако прекалено много имаме мисли в главата си, които ни позиционират в бъдещето, също определено може да ни пречи. Липсата на доверието в приятелчетата ни, в тези, които са около нас. Тук трябва да внимаваме с доверието, защото доверието към приятелите малко е разликата между вяра и доверие. Е просто, че доверието е до вярата. Нали? То, самата дума си го е написано това нещо. Имаме един вид аз му се доверявам, че той ще свърши работа. Нали? Един вид някакъв комерциализъм има в сметкаджийство в това нещо с доверието. Така че човек, който има вяра, че приятелите ще се му насрещат, те знаят, че те ще му помогнат. Ако имаш безусловна вяра, че този човек е твой приятел и ще ти помогне винаги, това означава, че вие работите с принципа на любовта. Иначе другото е
услуга за услуга, той ще направи нещо за мен, аз ще направя нещо за него, обаче това не е любов, това се нарича доверие. Това е до вярата, това не е чистата вяра, за която говоря, която е вътре в себе си, а тя е свързана, пак казвам, с безусловната любов, с осъзнаването на процесите и с чувствата, които ние така възприемаме от околния свят. И забележете за какво го правим това нещо, за да мога да натрупаме опитност, за да може душата да е в нашето тяло, а не да излиза навън, да събира, да търси енергия, за да ни позиционира в утрешния ден. Това е огромен принцип. Защо? Защото ние, както се казва, се юркаме да решаваме проблемите. Тая решителност, която ви казах в будизма и в хиндуизма, я има, че ти си човека, който търси духовното развитие. Ти си пътя. Ти си човека, който иска да намери нещата. И те затова, тези, които отиват при техните гуровци, гурото ги намира и им дава пътя и принципа, нали? Защото човека знае, че е решителен да действа. Докато в християнството ви знаете, че не е точно така. Вярата там, аз ви обясних, тя е по-различна. Тя не е свързана точно с решителността на вътрешния човек, а с убежденията. Така. Другото, което може да попречи, е липсата на ангажираност. Смисъл е да имаме ангажимент. Когато имаме обещание, когато имаме ангажимент и го кажеме и сме ангажирани към процеса, е хубаво да го спазим, защото това нещо ще ни засили и нашата вяра в себе си. Когато имаме вяра в себе си, пак казвам, ние възприемаме света, натрупваме опитности, душата се кефи от това нещо, тя винаги с нас. И ние се въртиме по спиралата на еволюцията на човек. Тогава цялата Вселена, целият вселенски компютър, както харесвам да казвам, помага. Тоест, дава ти възможности да имаш вода по пътя, дава ти благинки, така да го кажа. Така. Ако имаме ниско вдъхновение, също може да попречи на вярата в себе си. А вдъхновението се получава, когато имаме липса на баланс между мъжката и между женската енергия в самите нас. Женската енергия вдъхновява мъжката енергия. И аз тук не казвам партньорски взаимоотношения, родителски. Това е следващата стъпка. Ако ние направим баланс между мъжката и женската енергия вътре в нас, това означава, че женската енергия в нас трябва да вдъхновява мъжката енергия в нас, което е активността да действаме, да правим някакви стъпки за развитие, за тази еволюция, в която ви говоря. Още едно нещо, ако намалиме това да даваме стойност на другите хора, ние също намаляваме шансовете да имаме тази силна вяра, която имаме. Така че служенето към другите хора, даването на стойност безусловно, без комерциален поглед, без да искаме замяна от среща на нещо, а да научим това, което сме придобили, да го научим и да го дадем, всъщност ще ни повдигне и вярата в себе си. Пак споменавам, в себе си. Вярата в себе си, защото вярваш ли в себе си, ти вярваш в единението на това, какво Творец е искал да каже, как те е позиционирал. Така че ти му се доверяваш на него. Не е идеята да вярваш първо на другите хора. Не казвам да не се вярва на другите хора. Защото ако ти не вярваш на другите хора, това означава, че не вярваш и на Твореца. Обаче нека да започнем първо с това да засилим вярата в себе си. С тези принципи, които ви давам. Преди да направим медитативното упражнение, ще ви дам и още две упражнения. Преди това Мони пише как да се справим с приятелство, което има условности, а няма доверие. То, ако има доверие, аз пак ти го казах, че то е свързано с комерциализъм. Ако има доверие между вас, това означава, че едната иска от другото и вие сте във взаимовръзка, която е на принцип на ти ще направиш нещо за мен, аз ще направя нещо за тебе, което не е принцип на любовта. Любовта не работи с условности. Любовта работи с безусловност.
Тоест, ти правиш и не искаш нищо. Тоест, даряваш. Пак казвам, хора, които даряват усмивка, също даряват. Хора, които помагат много за кратко време на някой човек да си стъпи на краката или за кратко да трансформират негативна енергия, докато е на улицата, с някакъв позитивизъм, те са в служене, което е принцип на любовта. Няма как да кажа, че приятелството е когато има условности. Тогава няма приятелство. Тоест, най-добрият вариант е да си напишеш, че този човек не е приятел. Напиши какво е приятелството за теб. И след това сред приятелството запиши кои хора смяташ за приятели. Тоест, първо напиши какво е приятелство. След това вкарай кои хора притежават тези качества, които според тебе са подходящи за приятелство. И тогава ще разбереш, че такива хора, които нямаш вяра, има условности, които не са в принципа на любовта, те не са приятели. Ти ще разбереш, че това са хора, с които работиш. Вселенски компютър, Твореца, Бог, Създателя, ти ги праща, за да можеш да отработиш нещо. Приеми ги като твоите най-добри партньори в нещо, което ще те направи по-силно. Нещо, което ще може да изчисти от тебе някакви ограничения. Ще ви го пресъздам по спомен как работи това упражнение. Това е да си напишете вашите страхове. Защо страховете са изключително важни за изчистване и за повишаване на вярата в нас. Защото вие знаете, че страховете са нещо, което ни пречи да живеем тук и сега. То е нещо, което е енергия, която ни насочва вниманието в бъдеще. Затова напишете на един лист хартия всички страхове, които имате. От каквото и да е. Ако искате, може да напишете даже и да ги разделите на отделни листове хартия и там да ги развиете. След като го направите това нещо, един от принципите е да ги скъсате и да ги запалите тези листове хартия, да видите как всъщност тези страхове изгарят пред вас. Втория принцип е да напишете тези страхове, които имате, като ваши ограничаващи вярвания. След това, когато прочетете вашето ограничаващи вярвания с тези страхове, да напишете с какво да замените ограничаващите вярвания, за да може да станат вдъхновяващи. Това нещо може да си четете като принцип вдъхновяващите вярвания, тези позитивни изречения, за да може да малко по малко да се махнат тези страхове от вас. Разбира се, принципът е около 21 дни, защото 21 дни са реално погледнато принцип, който е за усвояване на нови навици. Така че това е упражнението, което мога да ви дам за премахване на тези страхове, за засилване на физическо ниво, за засилване на вярата в себе си. Тези от вас, които искат и знаят как работи енергията, сега ще направим едно кратко медитативно упражнение. Тези от вас, които за първи път го правят, аз съм много така... Много харесвам кратките медитативни влизания и излизания в менталното пространство и съветвам всички хора, които за първи път го правят, да използват по-чести влизания и излизания за кратко. Разбира се, в такава среда, в която е тихо, е най-добре. Ако някой ви води, както в случая, пак казвам, ние правим медитативно упражнение. Това не е медитация, защото
западният човек по-трудно влиза в такива дълбоки медитативни състояния. Ние просто се упражняваме, за да може да достигнем до по-дълбоки състояния, което е индивидуален процес вътрешен. То е разбираем само от душата, от човека, който я прави, за да може да влезе в връзка с божествените енергии. Тези от вас, които искат да направят това медитативно упражнение, просто си затворят очите и насочете вниманието навътре в себе си. Вдишвайте и издишвайте, като вниманието е насочено в ноздрите. Усетете как вдишвате студения въздух и как издишвате топлия въздух. Направете го още няколко пъти и се разходете с мисълта по цялото физическо тяло. Минете през шийните прешени, по гръбначния стълб, по раменете, ръцете, лактите, китките, дланите, пръстите на ръцете. Минете през белите дробове, черния дроб, сърцето. Минете през жлъчката, панкреаса, стомаха, далака. Минете през пръстника, тънките черва, дебелите черва, белото черво, тънкото черво, минете през отделителната система, през краката, минете през коленете, глезените, пръстите на краката. Сега отново се върнете във вашето дишане, концентрация на дишането и усетете при вдишването, приемате това съзнание с помощта на дъха, на вдишването, приемете съзнанието в себе си. Почувствайте това съзнание, влизайки вътре в тялото си. Почувствайте огъня. Почувствайте земята, почувствайте и водата. Почувствайте огъня на активността, който гори във вашето тяло. Почувствайте пасивността на земята. И почувствайте силата на подсъзнанието във вашата вода. Сега, когато се свързахте с подсъзнанието на водата във вас, сте готови да се срещнете с петия елемент, който е етера. Той не е във вашето тяло, той е извън вашето тяло. Затова се разтворете в етера. Усетете как тялото ви се разделя на малки клетки, които се свързват с всяка молекула на етера, с всяка частица и вие ставате едно с етера, с тази божествена енергия. Усетете как всички елементи в клетките ви се структурират и подреждат по божествена формула. А сега съберете отново тялото си и го вижте като едно съвършено божествено тяло. Усетете безусловната любов, която е в сърцето ви. Усетете структурата на цялото ви тяло и енергията, която е в него. Благодарете на етера, благодарете на всички елементи в тялото, благодарете на божествените структури и
може бавно да се върнете в физическото си тяло, като раздвижите пръстите на ръцете и на краката. Когато сте готови, може и бавно да отворите очи. Ето с такива подобни медитативни практики, кратички, с влизане и излизане в тялото, ние можем много лесно да се упражняваме, за да може да имаме вярата, т.е. да разбереме на какво, до какво ниво е стигнала нашата вяра. Говоря за в еволюционно отношение. Нашата вяра е това, което имаме в нас, което душата ни носи и какво може да направим с нашите елементи. Какъв смисъл и сила даваме на вярата и на енергиите и елементите вътре в нас. Може да напишете с няколко думи какво сте почувствали, как се случиха при вас нещата. Благодаря ви, че направихте това упражнение. Благодаря ви, че бяхме заедно отново. Благодаря. Благодаря ви, приятели. За да може да разрушим нашата вяра и да почнем да я изграждаме наново. За да не може да имаме зависимости. Зависимостите пречат на връзката ни с Твореца. С безусловната любов, с божествените енергии. Това е като принципа на онези 5% от човечеството, те наречените много богати хора, които винаги имат план, когато правят нов бизнес, как да излязат от него. Тоест, как да го напуснат, един вид да не се привързват. Само тогава могат да успееш и да станеш много добър, за да изграждаш нови бизнеси. А в този принцип аз казвам, че само тогава можеш да откриеш Твореца, Бог, Създателя, навсякъде около нас, а не да го търсиш само в едно място. Благодаря ви, приятели, че бяхме заедно. Желая ви една приятна вечер и до нови срещи.